Преди да започна с видеото, искам само да кажа, че ще направя community поза, в който може да гласувате коя ще е следващата игра, която да играя. Та така, идеята на видеото е доста лесна. Правим част от София в City Skylines, но не коя част от София, ами Люлин. Много от вас знаят Люлин по една причина. Откъде идват следите всъщност на тази инсталация, както я наричаме Или пък по друга. Но няма значение, нека да се пробваме да направим Люлин. На екрана ще ви покажа схемата, по която работя, за да се пробвам да го направя. Вземаме път двулентов и слагаме някъде, да кажем, до тук. Ето така. Ще направим ето така. Да кажем ето до тук. Перфектно. Само трябва да внимаваме доста и с парите, понеже сме ограничени на пари. Но не мисля, че това ще бъде проблем за сега. Ще видим дали по-напред ще има проблем с парите. Надявам се не. Така. Сега можем да направим един завой ето тук. Ето така. Мисля, че ето тук ще... Оп. Само и завоем и да правим. Как се делитваше? Правихме се. Ето така мисля да завърта ето този завой до тук. Ето така. Мисля, че е прав. Сега ще видим. Да, изглежда доста добре. Окей. Сега трябва да направим ето тази права отсечка, ето тук. Ето така. Има дърво, дали това ни... Не ни пречи, можем да махнем дървото. Супер. Така, сега. Така, правим дългата права, където се намира Люлин 5 до Люлин 1. Ето така. Окей. Мисля, че така е доста добре. Окей, почва се стъмнява. Може да видим светлините. Окей, сега. Трябва, може би ще удължим още малко правата. Ето до тук. И сега се усетих, че не строя с правия път. Няма значение, нали го построихме право. Окей. Сега правим една дълга ето тук. О, май го оцелих перфектно. Супер. Сега. Окей. Ето така. Добре, направихме някакъв achievement. Ето така изглежда първия сектор на Люлин, където се намират повечето блокове. Аз не съм от Люлин, гледам само по схемата, нито от София, живея в Бургас. Така, това беше по-лесната част от Люлин. Сега идва центъра на Люлин и другите блокове. Обаче, те са в малко по-странна форма. Добре, ще пробвам да направя Люлин 6. Ето... Оп, грешен. Ето така леко изкривен. Мисля, че е така е перфектно. Оп, отиваме малко нагоре, но това не е проблем. Дано хората от Люлин да не ми се карат. Окей. Сега. Трябва да направим леко така малко с камазийка.
една права. Бум. До края имаме права. Дали пак го целих перфектно? Естествено, че не го целих перфектно. Няма проблеми. Идва булдозера. Ето така. Мисля, че трябваше да го направя малко по-голямо. Не, супер е сега. Добре. Сега правим ето така. Ето. Така изглежда Люлин без повечето улици. Дали това е малко по-малка версия, но няма как да събера цялата версия тук. Ще добавим улиците и ще се включа тогава. Да, ето така изглежда и Люлин с всичките улици. Ще видите на екрана всичките номерации. Тук може да видите дори и Люлин център. Добре. Сега остана да добавим електричество, вода и предполагам комунистическите панелки. Да, така както виждате, имахме проблем с парите, дори не успяхме да направим всичките канализации на Люлин, но ще се върна, когато успея да вкарам пари или направя пари по някакъв начин. Така че идвам след точно 2 секунди за вас и след сигурно часове за мен. Понеже сме ограничени на пари, но не мисля, че това ще бъде проблем за сега. Ще видим дали по-напред ще има проблем с парите. Надявам се не. Както виждате, събрахме малко повече парички, по-легален начин, спокойно. Имаме малко пари отгоре, както виждате. И направихме всичките канали. Ето така, цял Люлин вече има вода. Обаче, сега ще трябва да направим тока, на който ток няма да слагаме централа. А ще сложим с въртялките, бате. С тези въртялки, когато се нанесат хора, ще има електричество. Ето така, вземаме и сега трябва да ги прекараме през целия град. Само обаче тук не ми хареса как стана. Моля те. Моля те, дай ми. Така. Сега. Ето така трябва да ги прекараме около града. Бум. Ето така. И сега идваме до тук, да кажем. Така. Сега имаме малък проблем. Няма на къде да ги прекараме. Ето така да кажем. Така. По-напред ще се махнат. Не се безпокойте. Само за сега изглежда така грозно. Спокойно. Така. Така. Супер. Сега трябва да прекараме и към другата част на Люлин електричество. Така. Ето така. И можем ли... Що така е? Стана. Окей. Сега хващаме ето тази, прекарваме към другата част. Тук видях зелено, сигурен съм. Не, тук видях зелено. Ето така. Супер. Сега мисля, че можем... не можем. По някаква причина. Ето така. Мисля, че ако направим вече, ако ги конектнем ето тези, ето така.
така. И ето така. Мисля, че цял Люлин трябва да има електричество. Обаче ще разберем, когато... Оп, мисля, че ето до тук трябва също да изпратим малко. Ако не се лъжа. Добре, оставяме го на по-заден... О, не, ето, добре, то се изпрати електричество, супер. Ето така. Трябва ли? Ще и трябва. Това е странно. Добре, няма значение, ще го разгледаме на по-заден план. Всъщност, защо така става? Тук има електричество, тук няма електричество. Добре, това можем просто да го махнем за сега. Ето така. Това го махаме също. Така и така. Окей, супер. Сега имаме люлин с вода и с електричество, както виждате. Сега остават само парковете, училища и естествено нашите прекрасни панелки. Сега, мисля, че вече мога да поставя панелките. Ето така, да, както виждате, всичко би трябвало да работи. Дори можем да забързаме малко времето и по-бързо да стават нещата. Така, мисля, добавя сега болници и други неща. Ето така. Можем да добавим една болница тук. Това трябва да е... Нямам си на идея. Така. Добре, Люлин не са добре познати с опазването, но все пак ще добавим едно, защото се чувствам добре. Ето тук. Ето така, перфектно. Ще добавим ето така. И точно до него. Супер. О, да, забравихме доста важно нещо. И то е да добавим мръсната вода да отива в морето. Всъщност не знам дали е това, съжалявам. Ето така. Така, офиси. Мисля да добавя ето така отстрани. Така и така. Да, забравихме да направим и сметище. Така, тези хора от Люлин не биха били доста доволни, но няма как и без сметище. Всъщност, направихме малък проблем. Трябва да го махнем. Всъщност, мисля, че не мога да го махнем, докато не е построено. Добре. Ще го оправим спокойно. Ето така. Можем да дойдем. Штоинг. Готови сме. Сега. Сметището е готово. Нека видим къщите как са. Строят се. Връщаме се след малки проблеми. Малки тактични проблеми. Ето така. За сега Люлин изглежда доста добре. Имаме електричество. Имаме всичко. Мисля, че обаче трябва да добавим още една. Само една секунда. Ето така. Така, трябва да направим и болници, да не забравяме. Тук ще трябва да пултат. Мисля, че ето тук ще бъде добро място. Да слагаме училищата. Ето така. Едно училище ще сложим
Къде го сложим? Нека го сложим ето тук. Добре. Мисля, че Люлин е горе-долу готов. Само трябва да изчакаме абсолютно всичко да се направи. Всичките къщи. През това време аз мисля да добавя някои малки детайли и ще се върна, когато всичко е готово. Нека и за последно да ви покажа как се получи Люлин. Ако харесвате такъв тип видеа, може да се абонирате за канала ми или да харесате видеото. Благодаря ви, че гледахте. Чао!